Общото предсказание на Ванга и Нострадамус за 25-та година, окей. Добре, чакайте сега. Баба Ванга наистина ли е предсказва бъдещето? Няма научни доказателства, които да потвърдят, че Ванга наистина е можела да вижда бъдещето. Скептиците смятат, че феномена около нея може да бъде обяснен с умението и да разбира човешката психология и да предсказва неща, базирани на житейски опит и вероятности. Това обаче не намалява влиянието и върху хората и нейната значимост в българската култура и вяра за мнозина, особено в България и Балканския регион. Тя остава символ на надежда и мъдрост. Възможно ли е баба Ванга? Мале, аз съм написал Ванга с малко да е била инструмент на БКП в време на безверие, да вдъхва надежда на населението и въобще да не е можела да предвижда бъдещето, особено предвид странните възприятия за окултното на Людмила Живкова. Това е напълно възможен сценарий. Много хора разглеждат баба Ванга именно в този контекст. По време на социалистическия режим БКП действително е търсила начини да контролира обществените нагласи и да задържа вниманието на хората върху определени личности и събития, които вдъхват оптимизъм и патриотизъм. В този контекст баба Ванга със своите предсказания и репутация може да бъде използвана като инструмент за насърчаване на надеждата и укрепване на вярата в нещо по-висше, което макар и нетипично за строго научния подход на комунистическата идеология е било полезно за поддържане на морала. Особено интересен случай с Людмила Живкова, която е известна с интересът си към езотерични и окултни учения, както и с вярата си в духовното и мистичното. Влиянието на Живкова върху културната политика на България е било значително, а тя лично е посещавала баба Ванга. Смята се, че Людмила е виждала в лицето на Ванга не само предсказателно и символ на духовната и културната идентичност на страната. Възможно е чрез подкрепата и популяризирането на Ванга като личност да се е търсил постигане на баланс между материалистичната социалистическа идеология и по-дълбоките човешки потребности от смисъл и духовност. Съществуват мнения, че БКП и Държавна сигурност са следили и контролирали активностите на Ванга, а дори са използвали нейната известност, за да влияят на общественото мнение по специфични начини. В този контекст, дали предсказанията на Ванга са били истински или не, е по-маловажен въпрос за партийните структури. Важното е, че те са вдъхвали надежда на хората, поддържайки вярата в доброто бъдеще и в това, че Ванга има избрана съдба. Та да видим баба Ванга какво ни е казала. Двама от най-известните мистици в света са направили една и съща прогноза за 2025-та. И Нострадамус и баба Ванга твърдят, че през следващата година в Европа ще има смъртоносна война. Френският астролог и лекар от 16 век Нострадамус пише, че земите на Европа ще бъдат въвлечени в жестоки войни. Е, това е.